Лято? О, не знам защо, но винаги съм харесвала идеята за лято и слънце и горещина. Така ли? Явно нямаш много опит с топлината. Не, но понякога обичам да затварям очи и да си представям какво би станало, ако дойде лято. Сладък звън, пърхат глухарчета навън. Аз правя същото, както и всяко лято. На плаж, на море, с купчета лед и питие, трупам ден през цялото знойно лято. И гледам всеки летен бриз, как прогонва в миг студа. Откривам какво става със снега, май топи се да. И за мен ще шептят, ще се носи дори слухът, че съм много вечен, топлото знойно лято. Дали, горещо, студено, комбина със знай, заедно правят живота рай. Зимата всички се гушкат приятно, но аз предпочитам нещо по-лятно. Това ми дава сили, за да продължа да изпусна смело парата. Каква мечта! До кога ще съм тук, на север, а не на юг? Аз съм снежен човек, но искам да бъде лято. Аз ще му кажа. Да не си посмял. Ах, лято! Хайде сега, Елза е натам, да отидем да върнем лятото! Някой трябва да му каже.